И когато се подготвяш, можеш да подготвиш един стих. 4 Царе 2.21 ще е със синхрон с примера. Защото когато даваш пример, когато четеш Библията, ти трябва да бъдеш обоснован с пример. Защото вяра и дела не си върват. Те върват. А вяра без дела не си върват някакси. Халелуя. Това просто е една гъба. И това е света. Това е света. Света лежи в лукавия. Чуйте, това е просто един съсъд. Това си ти. Защо казвам това си ти? Човека е създаден от 90%, от 70 до 90% водна маса. Това си ти, приятелю, днес. И чуй, и ако тук, в момента, няма да слагам бокуци, да не цапам просто водата, но в този съд започна да влизат нещата от света. Нещата от света. Пороците ти, болестите ти, диагнозите ти. Всичко това е в света, защото при Бог няма болести, няма пороци. При Бог няма грях. При Бог има святост. И чуй това. Това е твоята компания. Е твоето влияние. Твоята компания е твоето влияние. И ако ти общуваш с хора, може би ще се размие, но не знам, но ти постоянно се топиш в света. Постоянно се топиш в света. Това е една попивателна. Вижте. Идваш, няма друг съд, но ще го изискам пак тук. И ти идваш в църквата, изтискваш се. И отиваш пак в света. И пак се топиш. И пак се топиш. И пак се топиш с грехове. И пак се топиш с болести и диагнози. И пак дяволът те натиска на дъното, докато не иска да те удави и водите да те покрият. Докато тогава Елисей слезе при извора на водата и хвърли сол в него и като каза, така казва Господ, изцелих тази вода и няма вече в нея нито смърт, нито безплодие. И чуй, тогава ти ще се превърнеш в тази усмихната гъба. Ти ще се превърнеш в тази усмихната гъба, защото преди това си бил това. Но когато Христос те изцели, ще станеш това. Пенке, обещах ти вчера. Халелуя! Водата е за цветето. Халелуя! И нека личка пуснем